Я да видим днеска кой е папкал и научил ли си урока. Че спрях на още тука и едва го закеркенеш и понеже тази задната ос, нали, управляема и не ще се привере пущината надясно и не ще се привере и не ще. Си играх точно на 4 часа и 30 ударих това. Ударих паузата. Аз между другото съм спирал тука. Отворим джама, че много джава отвънка. Съм спирал тука. Е, тя мели тая точно до навигацията. От това. До навигацията. А да го намаля барем. До телефона мели. Та казах, че съм спирал тука. И то няколко пъти съм спирал. Тая индустриалка тук до Карлсруе. А в случая спрях тука сутринта, защото нощеска, а то не беше нощеска сутринта, да. А още не съм се събудил, аз говоря глупости. Минах през един паркинг и една бензиностанция. Забавя, защото не, май през два паркинга минах. Но няма значение това. И беше да се ибе на едното място, спрях, уж бях спрял. А викам, аз не мога изляза после. Те ще спрат и другите педали и ще стане да си бе левката, като трябва да тръгвам. Ако са по камионите, хубаво ще ги разместа, нали? Ще се обадя, ще дойде полиция, защото неща ще ги преместят. А ще заебат камионите, ще отидат некъде по бензиностанциите, ще се чуда какво да правя. Викам, я да карам аз към индустриалката. И тук така, както в момента има коли, тук там е празно. Снощи пък беше, ама направо пълното, пълно. Направо беше фрашкано. Всяко едно местенце, всяка една дупчица, всяко едно беше набутено с камиони. Камиони, камиони, камиони. Другия вариант естествено беше да пусна 45 минути пауза и да карам надолу. Ама то пак щеше да е ни в клин, ни в ръкав. Щях да вляза в десетка, че ще стане мамджа с конфитюр. Мисля, нищо фатално, просто щях да легна по-късно, щях да съм кисел, нещо. Ами се спеше, като спрях сутринта към 4:30 някъде, ми се спеше, то много ми се спеше. И викам, тука ще, просто тука ще. За такива работи, днеска е четвъртък, трябва да е 17 октомври, ако не бъркам. Даже не мога да взе на 17, трябва да е. Гледам на другия телефон. Точно така 17, не съм супер. Те, че се прозявам, швабите искаха да им закарам ремаркето днеска на обяд. И изобщо не си дават сметка, че е. Айде, адръпни се, адръпни се. Ей, мамо, стара, много е трудно. Отиваме в Карлсруе, обаче е много трудно да се мръднем. За швабите искаха днеска на обяд, в момента е 3:20. Искаха днеска на обяд или около обяд да им остава ремаркето. Защото, нали, те бързо ще ли се справят. Абе, викам, окей, нали, аз ще го... Когато виси от мен, ще го направя. А, викам... Трябва да има една пилотна кола пред мен и само да карам, нали? Обаче в интерес на истината за дръстване, що го да нямаш. В смисъл всичко беше, да кажем, прилично, добре. Обаче са си 770 км. И е така, като карам през деня, сега ще го видя надолу, кола, да го гледах, че тук по
да я набава ти газът, това трябва да го изключи. Е, сега какво се огледа, не можах да разбера. Нещо се огледа, дали в мантинелата, дали в някакво колче, дали в дървчето. Страшна система по отношение на това е страшна система, да се го измисля. Аз не мога да вдена кой художник как го измисля. А е уникално. Та! Ми покажа на магистралата, че, че има такова, че има задръстване. Давай, изнасяй се, давай, не чакай, няма да дойде до другия ден. Давай, карай! Ехе, мама, видей, ва смота на начи. А да вкараш... Айде, че пак ще стане, нали? Някой ще каже, че се псувам живее. Чуди се, какво да направи. Просто стои се чуди и мозъка ѝ работи, примерно. Там 30-40 секунди тя не може да вземе решение, нали? Ама... Айде, че пак ще някой ще каже. Псувам се жените, тя и моята жена така. Ти само жените, бе. Как само жените псувам, бе? Той го гледах е тука, че на петицата има задърсване посока юка, ма... Не знам какво е това. После задърсването след 15 минути се премести надолу зад. Извън габарите ли е имало, не, не е си на идея. Това е му сега, че е чисто, иначе чак да излеза. Е, не е от тук. На следващия изход. Нали? Обаче пак не знам от другата страна по национална, дали там беше забраната, защото пък на 43-ти изход, дето излязох, към индустриалката имаше забрана за камиони там, за не знам си кое, за някакво село или за нещо, кой имаше забрана за камиони. Домаш ли имаше или камиончето беше нарисувано, но напълно имаше някаква забрана. Щом са влачите добре, щом са влачите, влачете се, а ево да го ево другар. Т.е. с джамовете бългиеца. Тъй, швабите искаха днеска по обяд да сменяваме ремарки. Няма как да стане просто. 770 км по този терен, точно 10 часа аз ги смятах по най-вечер. Точно 10 часа, няма как да стане. Смятах, включих му викам, а и да се напълвам да карам десетки, и да не се напълвам. Четвъртък между 4 и между 8 вечерта или 9, в този интервал, без значение, карам ли, не карам десетки, ще съм там, няма как да стане. Понеже местата, на които трябва да смениме ремаркетата, двата адреса са горе-долу, има няма на, не знам, сигурно 5-60 км една и на друга. И аз им го оставих онова в вторник вечерта и днес е четвъртък вечерта, ще им оставя второ. Няма как да стане по смъртта. 770 в едната, 770 в другата посока. И сега случая са около 730 нещо такова. Абсурд е да се получи за четвъртък на обяд. И гледам, че бяха звъняли днеска, аз им звънях, те не си дигат телефона. Аз сутринта им пуснах съобщение, че ще дойда тази вечер някъде към между 8 и 9, макар че аз сега като тръгнах в 3. Да, ако всичко е точно към 7 и нещо трябва да съм там. А да реагират. И оня ден им пуснах съобщение и понеже съм му задал да ми връща такова отчет за доставката и ми пише, че е получено и ги питам, като говорихме оня ден във вторник, получихте ли съобщението? Защото аз с немския съм общо взето гола вода, говоря като циган на български. И говоря зле, мисъл, времена, родове, още там едно салам, две човек и майка плаче грамофон свири. Добре, толкова ли ти е трудно, бе? Толкова ли ти е трудно да мръднеш, бе, да ти тебе укълъфа, да тебе... Хей, мама ми, да е, бе, мръсна. Ей, сега той беше някакъв педарунгел. Не може да мръдне. Мисъл, въобще изобщо камион от дясно не съществува, докато не се...
изпречи пред него, така да се каже, средното платно. Това, че съм там играч, това, че въобще, ама изобщо не реагира под никаква форма. Кълъв. Нали, не беше жена в случая. Беше някакъв педерунгил. Може и дърт да е бил, но е бил дърт педерунгил. Така е, тъкво се заговоря и тръгна да говоря някакви глупости, излезе някой манав педерунгил и усере нещата. Ело, къде ще се мушна пред камиона. А зад мен е място, ама мястото, ело, къде ще се мушна тапака с кайто пред камиона. Последния момент, а зад мен е място. Дясното пътно, най-дясното е празно. Зад мене също има място, но е важно да се мушне пред мене. Нали, това е много важно пред мене и пред другия камион. А е такава тапащина, че просто не е истина. И после, ако му откажат на камиона спирачките или шофьора на камиона на нещо се е заплеял, като го духне и като го отнесе и му събере багажника и го направи, примерно, като тая хик шестица или беше хик четворка, не видях. И после шофьора на камиона ми е що? Защото някакъв педерунгел не знае какво да направи, как да, въобще изобщо как да се държи на пътя. Те. Явно, каквото и да е имало на пътя е изчезнало, дали е било извън габаритен или извън кибритен, не знам. Магистралата да сега е чиста, както се казва, върви всичко мотамо, без грешка. Те се надявам, че ще се върна обратно до вечера и ще спа тука някъде. 4 часа надолу, 4 нещо. 4 часа обратно, 4 нещо. 8 да съм там. Правя, да направя 1 час пауза до 9. Се върна обратно към 1. И после в тази индустриалка няма място, няма намиране на място, просто няма да има място. И със Мерцедеса ще караш ли, няма ли да караш, какво ще правиш? Място има, чуиш се в първи момент, и сега ще да бутнеш уми с белия Мерцедес. Ще е гламари! Гламар до гламар, мила моя майнолю! И е сега какво стана? Наредиха се в най-лявата лента гламар до гламар. А средната е празна. Това е, защото не могат да настъпат и да карат. Аз не веднъж ще му казвам. Темпово каране не се получава, като той е сега в момента с гондолата. Дай, натискай, та така, напред дистанцията 10 метра. Дай, супер. Само и само да не те настигна аз да те изпревара. Защото ти ще го изпревариш той или ще ме бутнеш мене. Гламар. Абсолютен гламар. Ако има някъде някой да го снима, ще го сготвят с 150 евро, после има да си чеше празната картуна и да се чуи мамо да има откъде са дошли тия. Откъде са дошли тия да ме изгубяват мене? Та така, ако успея обратно да си намеря в тази индустриалка място, идеално. Ако не в следващата на горния изход, ако не, както винаги ще го мисля, нещо ще се случи. Варианти много. Въпросът е главата да работи.